Фейсбука ме не фана ли мога да кажа? Ако искаш и те ще фана, това не е малкия проблем. Ще се пусти заедно с пиничката като лек. Малко ми беше потъгал. Дай напади. Дай помпай. Не, ти не дей да назад. Още ако мога. Мога аз да потам. Да. Ток. Боже, вижте. Аз придържам това зали. Придържайте. Придържайте. И ще бе направи едно клипче. Опа. Опа. Чакай. Ты решил, что это?